Продължаваме от там, където стигнахме предишния път. Вече имаме подгребна свещ. И отново ви показвам. Тази работи, тази не работи и я сменяме. Новата по същия начин, само че някъде да има маса. Проверяваме. Има напрежение през нея. Отделно, каква е свещта? Денсо Европа, Нидерландия. Тук продукт от Италия. Денсо, който не знае, е японска марка. Така, с какво ще прекараме до там? Още едно удължение. Майсторе вика, стягай едно око. Двигателът е студен. На горещ двигател не. Защото да не прецакаме резбата. И после да си търсиме нова главичка. Давай. Ето го състоянието на електрода, а и на самото рамо. Сравняваме двете свещи. Ако не са еднакво дълги, отивате в магазина и връщате новата и си взимате такава, каквато ви трябва. Това в кофата, а това където му е мястото. Тягате на ръка, когато нямате динамометричен ключ. И това е всичко. Проверяваме. Работи. Слагаме си капачките и гледаме какво става вътре. Също и тук гледаме какво става. Ако губи компресия, почва да пъска, да става всичко в нафта, затягате още една идея.
колата вече не се оплаква. Частта е подменена и под капака не пръска, не губи компресия. Досипали сме антифриз. Всичко е чудесно. След някой друг километър отново може да се вдигне капака и да се провери. Сега, ако не сте сменяли повече от 3 години свещи или не сте ги развили по някаква причина и нямате достатъчна увереност в себе си, не го правете, а отидете на майстор. Защото, както виждате, първо, нямам динамометричен ключ. Второ, нямам спрейчета, нямам графитна грезна мажа, нямам една камара неща, които е желателно да се направят. И трето, ако е спекла, нямам обратен чук, за да я избия. Нали? И както е в случая тук, какво трябва да направим? Да свалим рампата, горивната, и да избиваме с чук. Както виждате, това на улицата е невъзможно. Инструментариум нямаме, затова на майстор. Обикновенно запичат както дюзите, така и свещите и само може да си усложните много живота. Затова дайте на някой там 15, 20, 50 лева, колкото ви каже. Нямам представа колко струва. Айде. Ако харесвате, лайк. Ако не харесвате, unlike. Коментирайте, шервайте, споделяйте, защото YouTube така е казал. До скоро.